Ето глас. А, копале! Здравейте, твичери! Днес ще направим нещо малко по-интересно. Абонат на канала се свърза с нас и ни каза, че има ферма, до която има гьол. Извинете за тръскането, обаче тук има яко дупки. Качваме се нагоре в планината. Гледаме гьола, който е до фермата. Дали е подходящ за зарибяване и да си го зарибим и да го направим Twitch Fishing гьол, тъй като той ще може да го пази, понеже има два огромни алабая. Сега актуално покрай предаването фермата ще разгледаме неговата ферма и ще се пробвам да видим в гьола дали има наличие на хищници. Според него няма, но ние отиваме да проверим. И ако има само каракуди, евентуално след това ще си го зарибим тоя гьол, за да стане едно прекрасно място за хищник. Другото, което е, почнахме инициатива за събиране на средства за язовир Пчелина. Пускам разни неща на търг във Facebook групите, които поддържам. В Twitch Fishingската група може да я видите тук долу, както и в Штукарската и Лайтовата група. Ще оставя линкове долу в описанието да ги видите. Айде, на мен ще ви бъде интересно. Никога не съм бил във ферма за биволи, така че надявам се и на вас да ви е интересно. Е, тук единствено Марто ми се нави на къл. Тя не му смета с тази светкавица. Ай! Добро! Как е? Здрасти! Ало, че го познавам от някъде. Виждал си го! Здрасти! Тук няма обхват, така че после имате нещо. Добре. Той язовир е на 100 метра. Верно ли? Да. Екстр. И от нас, представиш ли ти да им да живееш до язовира? Не, не мога си го представя. Аз само щех да мъкна разни риби от цяла България да ги сипам в гьола. Тук зад фермата е този нашия язовир, който 80 декара като е празен, че става 160. Да. Това е Бакърдър, е 700 декара на 7 минути от тук. Вие минахте. Да, да. То, не, как му викаха на това? Бакърдър е. Веринско. Да, а тук има... този хълм, като го минеш, отгоре има и много готин, много малък язовир. В който е един мой приятел и там искаме... Ти това тук ще можеш да го опазиш. Горния няма никакъв проблем. Не, твоя. Този тук ще го пазим, да, няма никакъв проблем. Това да ти е в двора. Да, да, абсолютно. И той не е малък. С двете кучета ще го опазиш. Няма. Айде, сега ходим да ги видим. Добре, айде. Айде. Той калата е тук с нас. Майко, изглеждат такива приветливи. Нали? Докато да. Не слеземе. Ми не знам, ти добре си говориш с животните. Пробай ти да го погадиш това голем. Аз ще погава малко. А знаеш как се казва? Панди, май. Панда. Как? Панда. Панда. Да. Панда. Да. О, брат. Къде си ти? Елата ги да. Как там може да изгрижаш? Панда. Елата ги да. Ела. Батко не ела. Де. Ела. А? Добре. Няма. Панда. Здрасти! Край фенс! Ще ловим ли риба? Здрасти! Как се казваш? Калян. Калян, аз съм Мартин. Виж какво ти носим. Нали си фен на канала? Моя ти е малко голяма, ама... Като... Точно днес се смисли, че няма шапка. За зима! Една Twitch Fishing шапка. Ще го храним ли, панда? А? Да. Айде, панда. Уха! Опа, айде. Това са пасищата. Е, това цялото нещо го ползваме с електропастири заградено. Къде бе? Е, от тук всичко? Има и 2000 декара марихуана законна, да ви кажа от сега, нали да не се чуете какви сте растения. Верно ли? Законна? Да, да, в смисъл, тя си е така за медицински нужди. Е, да не са тук от Вакарел. Това един приятел има Панчарево, разбърник има над 50 кучета. А, той ги разхожда нагоре с едно АТВ. Е, да, да, треперал съм. А това е Багира. Тя от него съм е взел на 2 марта родена си. Ма аз го гледам, той е с АТВ-тата, човек ги тренира и там сутринта изтръпваме, като ходим за риба. Много кучета има. Той има един шапар, се казва. Той е баща на Багира. Ето такъв, сипар. Не шапар, а сипар е такъв. Ти какво ловиш на този язовир тук? Само каракуди ли? Да, и пуснах на един костур и два костура пуснах. А на какво ги ловиш? На пувка. На пувка? Браво. Да не чуват много чуж глас, защото в момента, който си дигнат главата, някой спира да излиза. Така ли? Как ги дои сегрегата. Аха, аха, аха. Здрасти! Това са перето. А, е. Такива подрастващи разни. Това са мацки, само момичета гледаме. Верно ли? Тук с 80-90 жени си има и се правят с всичко.
6 месеца и 6 дена се раждате тия древосъци. Те са в такава по-възрял. Прямо само един бик започва 100, горе-долу примерно 80-90 биловици. Верно ли? Един бик с 80-90 жени си има и се справя с всичките биловици. 10 месеца и 6 дена се раждат тия древосъци. Някакво постъпка като си. Дори седим 1 градус по цялото време, се охлажда има една перка до върху. Аз по-опа, ето го. Те нещо дават на задна врата. Толкова. Приритва с кръче. Сред някакво седи и може да идиш. Да. Остава си в живота. И сега ще изгрее слънцето и ще стане приказка. Да, ама геолчето е екстра, бе, човек, защото нито е голямо, нито е малко. Геолчето е топ. А те какво? Пуснали са го да го гледат? Те си някъде там имат вила. И си го пусне. Да. Той е, ние прием от къща, като сме го пускали, той си го... Да, това можеш и то е на 4 км може му е. И дрона идва, нали, при биволите, при гунди, гунди, а, какво е това? И го сваря, разбираш. Да. Нека в китайски беше, ама е там се... Е има штуки, аз ги виждам, това е штука. Обясним кое е какво е. Те са штуките, как го? Са штуките. Да, и аз ги видях штуките. Това са шараните, а това са каракубите. Ага, големи шарани. Тъпите каракуби са това. Това ми каза тия с тия тъпи каракуби тук. Дай хоме да ловим хищник някъде истинско, не на по-дено, нали тати? Тати, сега къде отиваш? Сега отиваме на най-големия електропастир, там където бяха палите. Как се казва то индийския бик? Йовраш. Йовраш. Йовраш и Йограш, те са баща и син. Това е най-плодовития бик в света. Еми най-плодовития бик в света. И ще ходиш до Индия да взимаш сперма от това. И само да остане някакво време и ще ходим да вземе. Само а тя колко пари е? Това е по-скъпо от вас. Не. Не е толкова скъпо. Нали за тях, за техния стандарт може и да е скъпо. Защото аз съм ходил в Индия веднъж и спомням, че всичко 15 долара чудеса се случва. Сега ще отиваме да вземе. От тук е. На гьола на биволите нямаше риба, т.е. ние не стигнахме и до стената, де. Марто само помята 10 мятания, но сега отиваме на един друг язовир, който ще пробваме там за костури. И ако не успеем нищо, поне със сигурност ще се върнем и ще се пробваме да зарибиме този, който е с биволите. Вълкан обеща, че ще го пази с кучета и с биволи, така че да стане един наистина красив и хубав гьол за хищници. Понеже имало доста малки риби. Дайте съвет с каква риба да напълним гьола на биволите, пишете долу в коментарите. След каузата с зарибяването по Лобош, там където се изтрови рибата, ако не сте гледали клипа, може да го видите тук. След тая кауза почвам за зарибяване за щук. Вътре ще отидем да потърсим щуки, да видим дали ще може да ги хванем и дали ще ни е удобно да ги пренесем. И да зарибим този гьол, който е перфектен за целта. Ако за първи път попадате на канала и сте нов, не забравяйте да натиснете subscribe бутона тук долу. Хайде, атакуваме штуките.
час изпуснахме сутрешното калване благодарение на схемите на Марто. Сменя времето, кажи. Сменя се времето и Марто каза да си навиеме часовниците 4 без 10, защото 4 часа ще го сменят. Олаче, понеже има смарт интелект, изкуствения интелект ни надхитри. Да, и ни предсака. И все едно сме в 5 часа. Его, светло е, а трябваше да сме един час назад. Опитахме се да го излъжеме някакси, обаче смарт телефоните, но печката на Марто показваше правилния час и следващата година ще навиеме печката да ни покаже времето. Много гадно. Отврат. Имаше едно предаване на добре Swamp People. Същата работа и тук. Буквално им влизаме в къщите, хора, е там проигра нещо. Имаш тук, там, сега ще се пробвам да я хвана. Мястото е мега филмарско. Хубава риба. Криш, добра ли е? Марто? Хубава ли е рибата? Абе, не от най-малките. Много. Целият дете е глътен. Ей, клещите ми. И моите са в колата. Ела тук, Крис. Имаш клещ? Имам, ела. Риба за Крис на дедфолта в устата. Swamp People. О, това е добра, бе. Браво, бе, Крис. Майко, как е глътнала, брато. Оха. Е така, Крис, гледай, е тук ги гепваш. Не за хрилото, ми е тук. Е така, под хрилото, виж? Е така, под хрилото я гепваш и тогава я откачаш. Да кротна, ама... А, тая, брат, е глотнала е воблера в крилете, брато. Да, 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 брутално. Мисъл, не е почукване. Направо му го е взела... яката работа. Държи се. Красота. Ето е първата штука за деня. Това път Крис разписа. Ела, това момче. Давай, връщай я обратно. Хайде, пускай. Красавица. Ето първата штука за деня. Мишо вече се чувства заплашен, че не хваща той първите риби. Айде, пускай. Тигроняк. Има хулър. Да, Мишо му подкони. Обаче тук газането е брутално, хора. В штукарската джунгла. Фу, с дребни рибки. Разписахме една. Аз имах два удара. Марто заби една. И му се откачи при удара. И двете риби бяха на дедфолт. Които бяха закачени. На Крис удари стръвно. Чакай, ще ти помогна, като натисна копчето се снима. Дай. С контрата ли? Не. Е, тогава... Ааа, копале! Дърпай, дърпай, дърпай. Чакай, чай, той не мога да дърпа, че го боли. Яве. Ей, боли го. Аз му забих. Добре, че не е с контрата. Леко не си стъпиш. Намаш да е отворава. Намаш да е отворава. Да, за трактант. За трактант. Той се самоуби... Леле, бате, как ще ми настъпиш, зайди с тази заема. Това дед фотка уви хора, бе, бате. Ти с... не, ти с старите куки. Новата щеше да ти влезне в кока. Отново влизаме в штукарската джунгла. Обаче този път си носиме стереопор, който ни служи за масичка, за примамки, вода и тем подобни неща. Във водата. Тук е чай.
Сега влизаме баш в штуките. Ти на това ли остров, че клича миналия път? Братле. Ето. Ето е, братле. Метни. Аз ти казах, че излеземе в штуците. Метни. Ето ни е масата. Пази маса, но събира цела каса. С примамки и със всичко. Штуките. Виж тук къде дигнахме вълни. Е, даде, ма ти изстреля от водата, чу. Ти не виж, че тя дигнава въздуха направо и тя тогава се откача. Това е сигурно тази дет ни следваше. Значи не е от метал. Тук що Крис изпусна още една. Знаеш как ме взе? Как? Мисля, че съм във водорасъл. Да. Мисля, много плахо. Едва ме едвам разбрах. Не викам, това риба ли е, не е ли риба, чай да засека. Леко, печо, леко, тама е по-дебела. Не е лошо. Копале, това е една от миналия път, бате, с разперената уста. Да. Една гърбавата. Снимам я, да. Не е гърбавата. Та, мисля, че аз я пребах. С тази дупка. Да. Добре ли бях ковнал, или? Да, добре беше заковал. От другата страна, багаки. Мале, какъв ряз, каза, бате, само так. Ще ми откъсне въйцата. Хубе. Мисля, че е точно тази от миналия път. Ще ги сравниш на видеята. Аре. Релиз. Пичове, изядаме брутално. Е, толкова ми е дълъг метала. И отгоре имаше флорокарбон. И изяде някъде на флорокарбона. Изяде детволата. И прегриза на Мишо схемата. Има някакви теории, че плетеняк се къса. Аз до сега нямам късване на плетеняк, е така като вършите директно вирбело. Не знам, рибата беше брутална. Може би около пете. Мене ми изяда огромна риба. Още съм в потрес. Розовия воблер геройски загина. Марто го изяда една риба. Барбар с металния повод. Което беше странно. Но факт. Аз сега съм тръгнал тук. Директно към тия джунгли. Ще се пробвам да хвана някоя риба. Видях, че ли това хвана. Издървах я, хубава риба. Обаче се закачи и се откачи. Оу, това беше голямо, видяхте ли? Нищо. Та беше огромна. Изкарах я от храстите, обаче е много малка. Ай, направо бебе за тук. Ето. Бебе шок. Първата, дето удари, беше по-голяма и виждате, ударила го отгоре. А? На дедфолта, аз друго не съм взел. Ама тая е много мъничка. Обратно. Първата удари по-хубава, ама... Я изтървах. Що изтървах една, виждате кръпчето. Тук стана още по-плитко и махнах куката на детфолта, задната, и остана само единичната. И това даде резултат. Рибата удари, закачи се и се откачи. Хубава. Хубава.
За съжаление, аут. Днеска грам не ми върви. Всичките риби са аут. Имах 5-6 удара, реализирах само някакво бебещуче. Всичко друго вън. Номер 3. Удари зверската. Пак на Deadfoot 80-ката. И я релизваме. Оооо! Кикдауна. Виждам тук два лебеда пред нас, там има още 10 сигурно. Скачат до мене, номер 4. Пак малка писалка. Поне са активни. И... Бай. Снимам каква си лодка с този стереопар. Рибите днес са мега капризни и само бутат, газиме в риби, но нищо. Крис извади 3-4 риби, две хубави, аз извадих две писалчета. На Марто му изяда някаква огромна. Барбар металния повод, розовия дефолт, биача дето. И с такова другите клипове. Общо взето. Аже няма да успеем да занесеме и риби на гьола на биволите. Защото по-добре да вземем. Така или иначе. Това да носиш риби от един гьол на друг си е кражба. От единия водоем, така че ще вземем като докарат да купиме и да зарибиме там. Днеска стереопора доста ни помогна. Това ни беше като подвижна маса за въдици, примамки, вода, общо взето, банкет. Днешния ден късмета излезе на Крис, той хвана най-много риби, въпреки че бяха доста трудни. Сега се забихме тук в нови коридори, които проучваме. Не знаем на къде водят. Ако видеото ви е харесало, искате да продължим серията от щукарската джунгла, натиснете subscribe бутона и се абонирайте за канала. И не забравяйте ударите и камбанката.